Двата випуска на средно училище Кузма Тричко във Враца получиха днес своите дипломи за завършено средно образование. Тържественото връчване на документите се състоя в актовата зала на гимназията. Директорът Нели Борчева раздаде дипломите на зрелостниците и получи от тях подарък – любимото си цвете. Ето какво пожелаха на своите възпитаници класните ръководители. Имаше много трудни моменти, не го крия, разнороден клас от много училища, но успяхме да направим хубав клас, да завършат и да поемат нататък по своя път. И бих им пожелала да са здрави, те са умни, възпитани и ние всички разчитаме на младото поколение. Пожелавам на всички успешно реализиране. Днес целият випус се дипломира, което е много хубаво. Те имат някои от тях получиха две дипломи, оперативен счетоводител, и това пожелавам успешен път в живота. И дано всеки от тях да се реализира каквото пожелае. Директорът на гимназията Нели Борчева също отправи лично пожелание към зрелостниците. Много бих искала техните мечти и техните желания да се сбъднат, и затова аз им пожелавам точно това. Да успеят да постигнат всичко онова, към което са се стремяли през годините на обучение в училище, и най-вече да бъдат истински хора. Випускниците бяха подготвили символични подаръци за спомен и за своите класни ръководители –